помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Трудна, но заслужена победа. Напълно заслужена победа с оглед показаното. Създадохме доста голи положения, липсваше така концентрацията в крайната фаза. Колкото и да говорихме през седмицата, така за подценяването, то се получи голям процент подценяване. На самата среща не мога да кажа, че не желаяха победата, напротив всички футболисти се стараха да я постигнат. Това празнуване преди за последния матч, празници и така нататък, оказа своето негативно влияние върху концентрацията и мобилизацията на футболистите. Но въпреки всичко в хода на матча се умеха така да се настроят и в един определен момент наистина да, така да се концентрираме в крайната фаза. Тая концентрация за тях в последната минута, но това беше достатъчно да постигнем победата и трите точки. Малко се поизнервиха и самите състезатели, колкото матча отиваше към края. Но главно действащо лице в и заслуга за нервите, изнервенето така и дестабилизирането на психиката на футболистите за игра главния съдия, в присъствието на двама много добри странични съдии, бих казал. Главния съдия с обсъжданията си напълно адекватни, искам да кажа. Напълно адекватни, защото той е затова именно дойде тук, да ни направи живота и мача тежък и труден. Искам да обърнете специално внимание на двете ситуации в третата минута срещу Гарсеж вътре в наказателното поле и тук края на мача срещу ней. И ситуацията в средата на терена срещу фала срещу Кабус. И всички останали ситуации, които осъждаше и си записваше и разговаряше, всичко това беше с цел да се бави, да се накъса играта, да се изнерви отбора на ЦСКА. Но Господ я вижда и отсъжда. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.